Давай, фащам. Давай. Пусто. Пичове. Аз съм Киви. Как сте? Аз съм Чашка. Здравей. Здрасти, да, цокна малко. Опа, почна да капе по пода. Шо се хилен, шо? Това смешното, шо се хилен? Шо тя се хили? Защото е луда. Защото е луда. Защото е луда. Много луда. Аз съм Чашка. Здравейте. Тук що ми изпразних. Каква тази чаша ме засенчва? Ти си много дебела чаша. Как така ще съм дебела? Ох, чакай. Как така? Искаш ли да ме пинеш? Първо се разпадам, аз съм като... Това заби. Стига това. Телефона ми заби.